Ale go dobra. You like it, whoa.
Следващата песен е много специална за нас. Надявам се за вас сега. Изкачваме на влака. Това беше Влака, Експреса, Диана. Следващата песен всъщност е инструментал, не е песен. Сега Тошко Колев.
Merci, merci. Someone we can strike. You.
Erscheinung und auch nur die Person. Das letzte Person, den diskutiert du zerrat an der Vestek und den. Fahr, so da, so da, so Savage Garden. Thank you.
Следващата песен е малко напушена. И май беше това от нас, ще свирим една акустична песен, или полуакустична, както се казва. Но всъщност, може да свирим още една, преди акустичната.
Završen instrumental. Диши една акустична песен с Венци. Това бяха нашите сърца, това са Дръч. Благодарим ви.